Здравейте, съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. В случай 1 април са добавили нов апдейт, който е изцяло на шега. Цяло е доста интересен и има наистина доста нови неща. Поради тази причина днес ще го разгледаме. Разбира се, вие ако искате още на House Flipper, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Най-важното, утре в 20.00 съм наживо в Трово. За хората, които не знаят, това е профилът ми там. Всеки, който желая да ме гледа наживо, утре 20.00. И най-важното, да не забравяйте да се регистрирате преди това. Нека преди да започнем обаче да изгледаме и трейлъра на самия апдейт. Така. Виждаме Джаги, някакво огромно пиле с очила. Оу, пингвинче. Киностолчета ли виждам? Това изглежда интересно. Оу. Продукти за жени. Интересно. Кратичко и ясно. Така, да видим. На имейл ли трябва да бъде? Къде трябва да бъде това чудо? Аха, ето го. The one to flip. 98 000 долара. Нека отидем и да я изчистим малко, да подредим, че като гледам, кухнята е игрална зала. И освен това е един гигантски кош. Така. Доста неща има за изхвърляне. Този як домашен телефон. Ало, тук вилици, глупости. Добре. Тия шкафове са ми много странни. Тук за изхвърлянето това остана. Този домашен телефон би трябвало да седи ето тук. Я да видим. Не мога да го сложа. Окей. Тук около джагите също има доста бокуци. Те не би трябвало да са тук до входа. Добре. Определено, доста интересни неща имаме. Така, тук имаме пица, ядене, това трева ли е? Какво трябва да бъде? Оле-ле, има дори парчета пица по шкафовете. Направо безобразие. О, здравей, малчо. Я, мишка. Ще те сложа ето тук. Ето така. Супер. Това кученце, къде да го сложа? Ето тук, в този ъгъл. Нека включим тази лампа, да. Мисля, че там е добре, тук има някакви шорти. Оле-ле, триони. За какво за бога има триони? Нека оправим това легло. Тук има още хамстери и още бокуци. Така. Малко кученце. А, листали бяха. Нямам никаква представа. Тази стая иначе е наистина доста уютна и ми харесва. Единственото нещо, от което мисля, че се нуждае тя обаче, е един хубав телевизор. Този дали няма да бъде много голям? Ау, той е направо гигантски. Имаме камери? Моля? Това от кога? Брутално. И този телевизор също е доста як. Тук долу може да се сложи един шкаф. Ама, така ли не, че тази къща не е моя? Отваля. Дайте да поизчисти малко тази сега стая. Ето тук, да започнем с кухнята. Има наистина доста мръсотия. Тези неща са за изхвърляне. Тук и това. Това на земята. Алелей! Банята! Колко много малки патки има само. Тези патки направо ги продавам, за какво са ми? Дори светят! Леле! Наркопатици! Не мога да повярвам. Така. Банята, честно казано, си е направо готова. Само патките бяха тролското нещо в нея.
Чак сега забелязах, че това реално е някакъв огромен крейт, върху който са сложили тези неща. Това пиле изобщо не ми се връзва по принцип. Ама изобщо. Трябва да помисля какво ще го правя. Айде, пингвина, иди приди. Може някакво да го комбинираме до микровълновата. Ама това пиле за какво ми е? Имам доста яка идея. Така. Това куче и него ще разкарам. Пилешко крилце на земята, супер. Това нещо трябва да бъде продадено. Тези джаги също най-вероятно ще бъдат продадени. О, леле, тука е мазало. Леле, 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 леле. Гащи! Ужас! Ил! Ил! Тука да не се снима ергенът случайно. Отгоре обувки. И тези бутуци добре изчистихме. Тази картина я местим ето насам. И тук отново само един телевизор липсва. Дори мога да сложа този по-големия. Не, всъщност не, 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 не. По-големия трябва да го запазим. Слагаме този гигантски телевизор. Нали искат кино стая? Така. Какво ми искат кино? Сега, тези неща ги вземаме от тук. Този стар телевизор си остава. Така или иначе не е хубаво на толкова голям телевизор дивана да бъде толкова близо. Ще се остане ето тук. Тези ги махам. Това както ще... А то е за букука. Реално джагите могат да си дойдат ето тук. Нали, на този човек от тази страна ще бъде малко неудобно, ама... Ще се поместват. Трябва да изберем сега един готин шкаф. Този тук е хубав. Чудя се между този и другия. Ама този тук е екстра. Така, само телевизора малко да повдигнем. Ето така. Колоните едната от тази страна. Другата от... Ето така, другата от другата. Горе DVD плеера. Трябват ни още такива лампи. Тук ползвате една квадратна, която обаче аз не мога да намеря. А, всъщност ето тази, опа. Добре, аз съм малко шматка. От тази страна ми изглежда квадрат, ама е правоъгълна. Мисля да сменя пода, че нещо не ме кефи този. Плочки като ламинат. А на тук един мокет да му дръпнем. Само че този ли... Този е много гаден май. Изглеждаше по-добре. Ето така. Опаля. Айде, готово. И единственото нещо, може би, което искам да сменя е диванчето и масата, тъй като цветът на масата не ми харесва. Нали, върви си с това тук, ама в момента трябва да го съчетаем с това по-скоро. Това е една идея насам. Кухнята няма да я махам, тъй като има супер много неща по нея. И ще ми се отвори брутално много работа, която ще бъде безмислена. Тези може малко да ги подредя. По толкова добър начин ги подредих, че направо не думай. А? Този диван си пасва идеално и изглежда доста по-добре. Една ето така стъклена масичка. Опала, за да има достатъчно пространство върху нея. Можем да сложим един ето такъв килимет тук. Изглежда доста стилен. За жалост това няма да се събере тук. Но изглежда брутално просто. Всъщност имаме и по-тънички, така че може да се уреди. Нека вземем две такива. Това се счита за цветя. И е хубаво да го има. Значи така. Или без лампите. С. Добре изглежда. Тук тази лампа ще си я оставя. Това нещо трябва да замине над...
над масата. Мисля да взема един ето такива. Нещо по-нестандартно. Я да видим. Да, изглежда яко. Малко по-модерно направихме, малко по-модерна направихме тази част тук. Но няма лошо в това. Тук си имаме и старинното. Останалите стаи са си готови, както вече ги видяхме. И това е! Време е да продадем тази къща. Общо сме вкарали... колко? 100 000. По-точно 100 и... няколко хиляди. Изкарахме 34. Идеално! Ще опитам обаче да кача малко нагоре цената. С 5000 долара. Добре, 40 000 печалба. Идеално. Ето как изглеждаше преди и как и сега. Спалните само са почистени. Тази даже забравих леко. Ами хора, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още хаос Флипър, не забравяйте да чупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте новин в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк към всичките ви социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!